Lásky, ľubosť.
Она там уборница на там, есть маска, это там. Это не види, сними нас. Это не требуется. Виждаш ли нас не двама, ти по-далече? Айде ние там. Ма малко е тъмно. Ага, така е светло. А как се приближава? Не, то е до край. Айде, стига, натискай пак червено. Чата е Да можете да използвате всичко, което ви е нужно. Просто за да посрещате нуждите, пред които ще се изправите, трябва да се научите да използвате мозъка си на подходящото ниво, да използвате целия си мозък и да не се влияете от нишите части на мозъка си, да не им позволявате да ви потискат. Така че във връзка с всеки мой отговор, всеки въпрос, всичко, което ви кажа, ще можете да използвате. Следващия въпрос ще има 6 въпроса от Тайланд. И благодаря за възможността, че мога да задам въпроса си.
От Иран съм. Сега има повторение. Се занимавам с духовност. Преди около 5 години от 5 години съм твой ученик. И през тези 5 години Вумай не го чува. Чува го. Значи от 5 години съм в универсалната енергия и през тези 5 години съм имал много неща, които са ме накарали да повярвам и да се присъединя наистина към семейството на универсалната енергия, децата ми и жената ми. Значи, когато завърших аз ниво 1 и 2, след всяко ниво съм имал необичайни усещания, но след ниво 1 и 2 усетих празнотата. Нямах никакво усещане на радост, никакво усещане за щастие. Изведнъж видях, че за мен и за живота ми има някакъв много ясен път. И от тогава нещата се промениха. Благодаря, че ми позволи да бъда на това 13-то ниво. Искам да изразя моята вяра. Моля те, покажи ми как да изразявам вярата си. По отношение на религиозната ми вяра и твоето учение, разбрах, че всичко в света зависи от волята Божия и ние сме инструменти на Неговата воля. Когато изпращам енергия на някого, аз всъщност изпращам молбата си към Бог и се моля Бог да помогне. И зависи от човека дали той ще приеме божествената благословие или не. Ако човека желае да приеме енергията и да използва подходящо, той ще я приеме. Така че не аз изпращам енергия, аз просто моля Бог да благослови този човек. Това е нещо, което всички, които вярват в Бог по света, трябва да разберат. Ако аз разбера, че аз съм нищо, а само съм инструмент за Божията благословия, аз ще пречистя сърцето си. И всичко, което реша да бъда, тук е нещо до тук. Ще продължавам в съзнанието си да моля Божията милост. И това ще ме поведе по пътя, който извежда към Бог. По този път аз няма да имам никакви желания, ще бъда само Божията воля. Няма да виждам и да чувам нищо, а само това, което Бог иска от мен да видя и да чуя. И никой не може да върви по този път, ако Бог не го води и ако Бог не иска да върви по този път. Които принизяват Бог, като се подчиняват на собствените си желания. На определено ниво. Какво става с нас? Как енергията ни влияе, така че възможностите ни се увеличават за толкова кратко време? Когато ни изпратя някакъв отговор,
когато получим някакви възможности, когато сме водени от Теб, когато молим Бог да благослови някого или го молим да изпрати милостта си на някое място, когато общуваме директно с Бог, как става това? Как Ти молиш Бог за помощ? Изобщо правилно ли съм разбрал всичко, което казах? Накрая на въпроса ми, учителю, моля, кажи ни, какво трябва да бъдем, за да получим най-доброто разбиране и да получим най-добре това, което трябва да получим на ниво 13. Да получим това, което Бог иска от нас. Накрая донесъл съм ти подарък, която дъщеря ми е на ниво 1 и 2 на латентните способности. Тя ти изпраща този подарък, скъпи учителю. За мен е огромно щастие, че съм на това ниво. Благодаря. Ако вие разбирате, че доброто и лошото са едно, и ние ще успеем да преодолеем и да минем отвъд това, ако разберете, че доброто и лошото са едно, не можем да кажем, че ще станем Бог, но нашата душа ще се обедини с висшите същества. И в крайна сметка ние ще достигнем до божественото разбиране за тези неща. Чрез този въпрос на ученика от Иран искам да споделя с вас, че ако вие искате да постигнете степента на единение с Бога, тогава не очаквайте Бог да ви слуша. Само се молете Бог да ви помага. Чрез този въпрос. Това са неща, които аз вече уча от 30 години. Това са неща, които висшите същества вече са ни казвали. Ако разберем това, ние ще можем да постигнем всичко. Нулата е въздуха, нулата е универсалната енергия. Но как постигаме това състояние на нищо? В Библията, в сутрите, във всички тези учения, от 200 000 години говорим за това, но до момента никой не е успявал да постигне нищото. Сега искам да ви обясня, че през последните 6000 години сме имали толкова много проблеми с традицията, културата, семейството, обществото. Толкова много сме се разсейвали. Затова от 6000 години сме едва до урок номер 13. Искам само да ви напомня, че когато най-напред започнахте с уроците, аз ви казах да забравите миналото. Ние сега ще учим 7 дни, за да постигнем всичко. За да не съдим дали нещо е добро или зло, трябва да бъдем отвъд доброто и злото. Защото ако учим само кое е добро и кое е лошо, няма да сме достатъчно добри. Това е нещо, което искам да ви науча. Това е нещо ново и това е един нов начин, по който трябва да свикнете да мислите. В следващите 7 дни ще ви помогна да постигнете това. Изтрийте всичко, което сте знаели. Изтрийте мислите си дали нещо е било добро или зло. Ако нещо е добро, просто се молете на Бог. Изобщо за всичко се молете на Бог, защото Бог ни е дал възможността да мислим правилно. За всичко се молете на Бог, за да ви помага Той, да ви помага как да се отнасяте с човешките същества, за да се учите повече. Независимо какво ни е дал Бог, дали добро или зло, ние трябва да благодарим. Трябва винаги да благодарим на висшите същества и това е урок, който съм научил преди 30 години. Спомням си вече, че след 30 години на ниво 13 аз съм ви дал всичко. Раздал съм ви всичко, което съм имал. На това 13-то ниво има 90% от хората с добри души. Това